Bulgaria is set to join the Eurozone at the beginning of 2026. The country has been seeking to switch its current currency, the lev, to the euro since it joined the EU in 2007, but progress was stalled due to persistent inflation and political unrest. But now, the European Commission and European Central Bank have signed off on Sofia's accession. Prime Minister Rosen Zeliatskov hailed the news as historic. Това е повод за гордост на българското общество. Общество, което от края на 90-те години пое по един мечтан за поколения българи път да бъде част от Съюза на свободните и развити европейски държави, който път беше увенчан с успех през 2005 година, ефективно от 2007 година, от когато сме член на Съюза, път, който мина през много трудности, през финансова, банкова, но българите неотклонно, търпеливо, с много труд и усърдие, много лишения, успяха да извоюват това, което други държави не успяха. Извоюваха покриването на критерии, доверието и оценката на европейските институции. Bulgaria will now work to gradually adopt the euro as its official currency, but the country has been preparing for this moment for a while and are confident the transition will be smooth. Смело мога да кажа, че България, българското правителство е готово да въведе еврото от 1 януари 2026 година. Ние се готвим отдавна за този процес. Petkova also emphasized that there will be clear and transparent monitoring of prices throughout the process.